Димо, с мен е Христо Силянов. Нищо, че не се казвам те. Казва се. Добре, сега влизаме в една игра. Не тая. Къде? Е, тая дет пише след Skywars. Тука? Не, наляво дай. Ще влезе в Master Survival Games. Тука? Не. Тука? Не бе, там отиди в другите игри. Ей, той Тука. Киктолаб. Киктолаб дет пише, е там. Къде? Не бе, върди се назад. Ей, той човек. Той е? Да. Натисни. И аз го натиснам. Ами, всяко да натисна. Да, и ела е тука. Ето Къде? е тука. Ето човече на момичето. Ей, това? Не. На момичето бе. Тая? Не, ей, това? Да. Ние сега ще играем Survival Games. За да се намерим. Аре. Ти с какъв скин си? Не, за зомби. Къде си сега ти? На Ето зомби? ма, ето ма. Ти ли си? Да, ето ма. Какво е, Димо? Къде си? Не те виждам. Аз съм точно като Е, тебе. да, Ето ма, ето ма. Какво става, Димо? Живота е хубав. Ела в къщичката. Виждаш ма? Не, ела, погледни ма. Погледни към мен. Погледни към мен. Да. О, може да си избираме конче. Не, бе. А ти приятелката на Джудо Джио е. Ей, бе, брат, ето я. О, Shadow Hex. И сега искаш ли да сме приятели или да се бием? Да сме приятели. Ще се бием смърт. Аре, бе. Виждаш ли ма? Бързо бягай назад. Бягай назад. Назад. Що? Не завай често назад. Къде си са? Ето та. Бягай. Ето та. Зеления. Бягай напред. Тогава бягай напред. Ето та. Бягай напред. Виждаш ли ма? Да. До мен си. Давай да бягаме. Сега с теб сме тим. Всяко трябва време тук. Да събираме честове. Това е survival game. Ето го. Аз взимам Дай пари. на мен нещо е. Добре, той има оставам ти меч. бутушки, Добре, ще вземи меча. Аз го взех. Добре. Бутушки взели ги? Да. Аз взех и каска. Аз взех бутушки. Ай. Тук вътре дали няма да има чест. Его. Кой ме удра? Ти ли? Не. Ето тук. Ей, тук има, ще оставя меч. Има брадва. Лодка няма смисъл. Има брадва и каска ще се взема. Меч искаш ли? Да. Вземи я тук. Каменен. Дай го. Да ти го дам. Къде ти си? Ей, тук. Ще изгубих. Обе, чакай, какво ста? Ето. Къде си ти си? Ето до теб точно. Фърли Тук? ме. Да. Меча в брадвата ще ти фърли. Той си има брадва, ма трудно. Фърлих ти ли го? Да, би се състои. С брадвата? Не, с меча. Ма меча ми е дървен. И какво? Брадвата ми е По-хубаво каменна. е, защото сега не мога да намеря меча. Ето, тук намерих още един чест. Ще видя какво е. Там още един. Виждаш ли? Да. Отивай при него. Тук има 2 топки и 2 парички. Взимам ги. Елай, къде си? Чакай. Спри са. Спирам се тук на често. Ако има нещо ти остава. Какво искаш? Пиле има 2. Ще взема едно. Има и 2 яйца, едно ти го давам на тебе. Братва, няма смисъл, аз имам. Кой има биле? Не знам. Някой има лък. Има лък. Какво ще правим сега? Бягай! Нямаме броня. Ти имаш да. Аз имам само каска. Аз имам каска и бутушки. Аз намерих каска. След 5 минути. Братле, виждаш ли някой? Защото казва да се предпазим. Бутушки. Златни. Елатка има 3 меса. Ще взема едно, за теб оставам 2. Супер. Елатка до мене за малко. Елатка за мене. И аз ще фърля. Готов ли си? Да, айде, ела. Къде си? Тук съм. 2, 1. Дръж. Фърлих. И аз. И аз съм стрелял. И аз, айде. Чакай малко сега така. Тук има нещо. Аз не знаеш, че само е събил. Да, отвори ли го? Да. Накрая може да събием, искаш ли? Да, като живеем само двамата. Да. Значи колко живи? Изчакаме да видя колко живи има. Доста са. Но няма да се бием. Аз колко съм як. Да, но си якам, Виж, аз намерих. Ела да бягаме към трибата. Не ще. Ела да бягаме към трибата. Да удари някой, мамо. Взимай ги. Ела да бягаме към трибата. Ти къде си? Ето ме. Айде. Не, мамо, тук фащаме интернет, так му сме почнали. И там има чест. Фащаме интернет. Я ще взема някакъв чест тук. Ето го, аз ще стигна първи. Аз не виждам, брат, чай да се усилия левката. Няма нищо. Няма да ги взимам те. Този сървър се казва мой плес, сигурно. Тук има още един. Тук има ли нещо? Каква яка каска. Дай. Искаш ли да ти дам златна или ти имаш? Аз имам.
Ами, дървен автопък. Аз съм на каменен меч, брат. Добре, тая е по-хубава от златната, нали? Да. Добре, не я сложи. Равни са, ама просто слаб. А тук може да се сложиш Брат, такова. помощ! Някой да бине. Не гърми това, но има гърми. Къде си? Ти къде си? Назад ли си? Бягай, просто бягай. Къде си? До теб съм, ела. Къде бе? Бабо, млъкни. Айде. Къде си бе? Ето ма бе. Къде? Дори ще те ударя. Ето та. Ето видях та. Рифуна след 3 минути да отиде на някакво вече Добре, ама по-бързо, защото тук някой ще науцели пак с някаква стрела. Тук само на шашкат хора. Добре, аз нищо не виждам. Що не го направиха ден? Тук има чест. Чакай, остави ми го това на мене. Ако има някакви... О, супер, долнище. Той долу, че иска да ме саботира. Приса. Няма да се отираш. Але къде си? Еми, Ето това, приса. ти къде? Ето та, и аз те виждам. Ето та. Давай виждам. Ела напред сега тръгваме да видим някакви къде има хубави честове. Добре, аз мисля, че и тук вътре Ето тук има 2 честа, вземи един, аз взимам другия. Ами, аз не мога да вляза. О, братле, Ама нагръдник. тук тебе ли има? Какъв нагръдник, бе? И ти си ми нагръдника. Къде? Златене, ето. О, супер. Аз съм целя в броня, наче. Аз не съм, нямам го. Ето, виж. Ама имам гъщунки. Ама е тъпа. Вземи Къде? гъщунки, златни. Къде бе? Ама не ми трябват, бе, аз имам. Айде, тръгвам. Ма чакай да видя какво друго има. О, такова, да ги взема ли? Чакай да видя какви имам аз. Бой съм. Дървени. Златните май по-добре. Да. Ай, Добре, чакай само да ги взема. кога ще искам само рефила да отида на уния хубави честове. Да, и аз, слезна и долу на аз. хълма И аз. И да отида да взема много. Ето ма. Ма тук ще има... Слезна долу. Тук ще има долу. чест. Чакай, Слезна тук ще има чест, сигурно. Да, ти са скрити много гадно. Лава, Дима. Ма къде има чест, бе? Чакай, аз нищо не виждам. Имаш ли торчове или нещо? Няма торч, братле, и аз. Ела там, ако имаш и низа, такова и ще видим. Ела, тук вътре ще има честове. Тук Виждаш ли ма къде съм? Не. Ами към тази къщичка е тук страни. Аз те виждам. Мама би някой. Не би. Не, майта би нещо. Виж, тук има такива огнени, къде Да, се е. стрелят. Такива, когато излизаме от полетата. Ето го. Давай, знам, махай Ще се. науцелят. Махай се. Къде? Такива никой не настреля. Ела към мен. Защото така ти се разрушава полето. Бързо, ела. Да. Давай, бързо, бягай. Където аз бягам. Така. Че ме ето, тук и нищо няма интересно. Я да ми страх колко. Ма чакай ти къде си? Ето му е. Ходя. Мен ме е страх нищо да не мога. Аз съм вътре. Ела тук, ела. Не, ела е тук. Ма ела бе, тук ще има честове. Тук имам. Приближихме се от към уния. Къде си? Честове. Аз те виждам, ето ма. Аз си виждам именцето. Да, има виждаш. Аз с какво име съм? Зелено? Да. О, нас миналата един отбор. 30 секунди, брат, 30 секунди. До рефила. Да. Добре, значи да стоим тук, със сигурност ще дойде някой. Тук има хубави честове. Ела, където съм аз? Напред. Ти къде си? Ето ма. Тук са всички честове, брат. Рефила. Рефил след 15 секунди, бягай. Това го взема. На къде бягам? Ма чакай, ние само двамата ли сме? Да. Не бе, още една луна и просто трябва да се запукаме. Брат, не мога да мине това дърво. Ама аз нищо не виждам. О, ги хубавите честове. Чакай да ги отворя. Рефил след една секунда, дай. Тук няма нищо интересно. Отваряй. О, лък! Лък. Хубаво. Вземи го. Взех го. Каскет, вземам го. Стрели трябва да има някъде. Идвам 2 стрели. Добре, вземи ти дай още ми 2 ги. и ще ги дам. Дай Ето ми една. ги. Ето. Хвърли ми ги някъде. Къде? Къде? Тук е лай ги вземи. Къде бе? То не мои. Двамата да ги взимам тъпът на тъп. Защото ти не е ти. Тук има... Нищо, аз взех интересно. нещо. Аз взех една... Ела да се изчакам. О, супер! Искаш ли каска? Да ти оставя. Ма не, виж каква. Да, аз вече имам такива. Ами, дървена такова. Дървен нагръбник. Така и така. Не, аз имам. Добре, чакай, тук. Нищо яко, Тук да. видя ли? О, бутушки, златни. О, 3 стрели. Дима, останахме сами. Трябва да се бим. Чакай ма само. Ще ма чакаш 3. ли? Чакай. Готов? Чакай се с хубавите брони. Да видя какви брони имам. Нищо. Мисля, че всички са хубави. Чакай само да си слоя едно нещо тук. Мога ли? О, слоих се стрелици. Ние двамата се оказахме победители. Ти ли? Да. Искаш ли на Мастер Билдърс и сега да видим кой е по-добрия рисувател?
Айде. На Master Builders. Ай, влез в играта. Ама това беше много яко, как и двамата спечелихме. Да, много сме добри. Не знам. Добре, хора. Чакай. О, 10 минути клип. И пак хора, сега ще играем Master Builders. Ама да знаеш, че мога да правя само 15 минути. Добре, айде. Айде. Да мога да оживим. А пак там не се бием, бе, аз да правих. Айде. Тук трябва да рисуваме с купчета. А моля да сме от тим. Да сме от един отбор. Да, ама те май... Ами отиди татко на паметника да мога да полегна малко аз. Няма да шумим. Да, ама викате. Добре, няма. Бъдете по-надолу е там и играйте. Добре. Добре, хора, тук малко ме се изкараха. Какво да натисна? Ела на бабичка. На университета. Ето? Не. Не, това бе? Айде да играем Мирко Батов. Натисни го и аз ще влезна сам. Това е Мирко Батъл. Да, айде да го играем. Мирко. Сега ли трябва да видиш? Не знам. О, избери си отбор. Аз съм зелен. Зелен ли Виждам си? капак. Какъв? Виждам. Зелен И ли аз си? да, айде натисни зелената овца. Зелената ли? Да. Добре. Зелен съм. Изписаме това. Да бе, знам. И нали трябва да съм зелен сега? Да бе, зелен си. О, приятелката на Дидо от нашия отбор. И така. А къде си ти? Ето, ние сме в един отбор. Здрасти, Димон. Къде си? Ти към кой отбор си? Ти си към Към жълтите. жълтите съм. Аз съм към зелените. Значи война. И къде сте, бе? Ето, не, вие сте там. Ти към кои си жълти? Зелените. Зелените. Да. Добре, ти са бистращ Левски. Аз те виждам, Да бе, знам. Аз ти виждам отборчето. Ма чай, Айде, че да сините, спрем. чай, Да че си... спасим. Уа, сините май имаха щит. А, чакай, ето. Моля, това Точно ти ме ли си? бия. Не ме би. Аре да сме от тим. Не, бе, не може. Че мата да ме бият. Мене ме бия. Ти защо той ще спася? Умрътна се. Защо, че как ми позволи да си мъртъв? Аз сега ще умра заради теб. Ух, ми мъртъв съм почти. Добре, аре да играем на онова, където се бием, обаче да сме двамата в тим. Уни за честовете пак. Не, бе. Skywars. Да. Ама то малко бъгва. Изчезва. Айде, да пробваме. Айде. Здравейте, миленки. Айде, бързо. Най-пъзе в Skywars, натисни тим и да играем. Чакай малко. Сега ще спра клипа и ще направя още един хора. Добре.